Здравейте, влог. Ти ми е влязъл гад. Здравейте, YouTube. Аз съм човек, дето е теки джокила. И тук сме немо. Качваш ли вече във Vivo? Това тук сме не мод, бе. Кажи нещо. Да, и това е специален влог. Че направих с нов профил в YouTube и ще го открия с влог. Някой идва зад нас. Да побърнем. Искаш ли? Не знам. Да повърнем дори? Ето вижте как ходим. Да, ние се връщаме от училище. Идам. Да. Деца! Ние сме от полицията! Бягай! Бягай! Добре, тук вече не могат да ми стигнат. Видео. О, бягай! Стига! Изморих се! И така. Линка за новия ми профил ще е в описанието. Да. Очаквайте на всеки 10 клипа влог, който ще бъде нещо такова. Не като това. Че сега говоря. Нещо като това. И това беше от мен и от него. Довиждане.